Добро утро и честит Игнажден, както се казва, кой пръв влезне във вашия дом. Такава ще е годината ви. Дали ще е здрава, благословена, финансово благополучна и така нататък. От това зависи. При мен първото нещо, което влезне днес в дома ми е стартовата програма на Aquasource с двата вида пробиотика, ензимите, които са абсолютно подходящи сега за коледните празници. Миналата година, цели декември месец, цялото семейство приемахме ензими и сега си спомням, че бехме изключително леки, се чувствахме. Нямахме подуване, газове и се чувствахме перфектно. И сега имаше наскоро една зум среща за ензимите на Aquasource. Та отново ми показаха защо и от това нещо разбрах защо точно трябва ензимите да се приемат, даже ежедневно с нашата храна, която няма никакви полезности, освен няма никакви ензими в нея и така нататък. Ето го, какво съдържа стартовата програма. Водораслите Алфа. Така. Пробиотикът Acidiphilus. Сега дъщеря ми ще започне с тази програма, тъй като имаме един проблем тук на ръчичките при нея и на краката. Сега ще започнем. Ето ги прословутите ензими, които са незаменими. Имат липаза, амилаза, папаин и още много ензими. И пробиотика Bifidus за дебелото черво. Вътре винаги си идва с опътване, нали, лесното начало. Ето има и на български език, нали, седмица по седмица как да се приема. Задължително е с 2 литра вода на ден. Най-малко ние приемаме по повечко. И това е какво по-хубаво от това, децата ми да са здрави. Ние вече целогодишно сме си здрави. Какво друго съм си поръчала? Няма да видим. Сме тръгнали на фризьор с дъщерята, но да си отворим пратката, да проверим всички ли тук. Ето ги омегите. Омега 3, 6, 9 на Aquasource, студено пресовани. Уникални са, просто помагат за много неща. Да намалят възпалението в организма. И другото, което поръчах, то ще бъде за подарък. Да видим само цвета дали е този. Прословутата четка, която разгражда плаката. Щупваме всички митове за плаката и много заболекарите, ако знаеха, че са такава четка, просто щяха да останат без работа. С титаниеви иони, зареждат се от слънцето и от лампата в къщи, в банята, нали? Достатъчно е с много малко количество паста се слага, даже може и без паста. Абсолютно разгражда чрез люнката, която отделя всеки човек. И е доживотна тази четка. Единственото нещо, през 6 месеца сменят главите. Aquasource предлага и глави. Уникална е, всичките ми колежки са я ползвали вече. Ние вкъщи и тази ще бъде за подарък. Това е, приятели, ако ние сами не си инвестираме в здравето, просто няма кой друг да го направи вместо нас. Бъдете здрави и весело посрещане на коледните празници!